Днешният океан е страшно място, пълно с баракуди, акули и сепии. Обаче без значение какво може да намерим днес, нищо от това не може да се приближи до гигантите, които са обитавали водите преди време. Мегалодон. Мегалодонът е вероятно най-познатото създание от тази класация. Трудно е да понесеш идеята за акула с размерите на училищен автобус, обаче научно-популярните канали обичат праисторическите създания, които биха могли да минат за чудовища от филмите. Мегалодоните обаче са съществували заедно с динозаврите преди 25 милиона години и най-вероятно са съществували до появата на първите хора. Кронозавър. Кронозавърът е друг воден звяр, подобен на крокодилите. Само че дължината му е била около 10 метра, зъбите му 30 см. Затова неговото име идва от бог Кронос, богът на титаните в гръцката митология. Остата им е била толкова голяма, че могат да погълнат двама човека наведнъж. Хеликорпиан. Размерът на тази акула достигал до 5 метра и има ли челюст с форма на венец от зъби. Буквално прилича на кръстоска между циркуляр и акула. А когато смесиш върховен хищник и инструмент за рязане, всеки би треперил от страх. Левиатан Мелвилей. Представете си кръстоска между косатка и кашалот. Това е Левиатан Мелвилей. Това е кит, който се храни с други китове. Той има най-големите зъби, които някога са били използвани за хранене. Те достигат 35 см дължина. Името на Левиатан идва от гигантското морско чудовище от Библията. Скат. Той достига 5 метра дължина, въоръжен с 25 см отровно жило в опашката и е достатъчно силен да дърпа лодка пълна с хора. Той заема първо място, понеже е единственият вид, който е оцелял и до днес. Скатовете са останали на Земята няколко милиона години след изчезването на динозаврите и са се доказали като изключително силни риби, като акулите, от които еволюират. Надявам се класацията да ви е харесала. Абонирайте се за канала за още такива видеа. Харесвайте, споделяйте и коментирайте долу в коментарите.